Днес бях поканен за разпит, имах призовка и преди малко ми беше повдигнато обвинение. За какво? Не мога да кажа, защото това е професионална тайна, която в момента не мога да обявя. Само искам да кажа пред всички вас, че съм благодарен, че се случва това, за да може истината да излезе наяве. И най-важното нещо, което искам да кажа, е да няма абсолютно никакви съмнения в моята правота и честност. Аз, ако искате, мога да взема отношение, не съвсем общо, за принуда. Знаете, член 143 алинея 1 от наказателния кодекс, но по изрично настояване на прокуратурата има следствена тайна, не може да дадем подробности. Общия текст, мога да ви го кажа, който принуди някога да извърши нещо, като използва заплаха в случая. Но по изрично настояване на прокуратурата не мога да дадем подробности. Аз вярвам в българската прокуратура и смятам, че те като независим и компетентен орган ще си свършат по възможност най-добре работата, за да излезе истината наяве. Имаше напрежение в общината, буквално цялата седмица от вторник нататък от 12 март общината почти спря да работи и има забавяне в нещата, но аз съм млад и амбициозен човек и си наваксам. Обвинението, накратко това, което мога да ви кажа, е, че е упражнена принуда, натиск върху служител на кметството, като същият е бил заплашен, че ако не подпише съответния формуляр, който му е оставен, ще бъде уволнен. И под давлението на тази принуда служителят е подписан. Мярката за неотклонение, тя е обусловена от тежестта на Не, със съдебна санкция се взимат задържането под стража и домашния арест. На този етап прокуратурата е преценила, че тази като вид и размер мярка за неотклонение ще обслужи нуждите на наказателното производство.